Протестите против отмяната на забраната за пушене, а и противоположните, набират скорост в тези дни, в които ще стане ясно дали текстове в този смисъл ще се обсъждат от депутатите в комисии в Народното събрание. И въпреки, че премиерът е с оставка в джоба си при евентуална отмяна, в парламентарната република депутатите би трябвало да решават. Как е решен въпросът в държавите от Европейския съюз? Ще се обсъжда ли предложение за директива за тютюна, в която се очаква да има по-големи ограничения за рекламирането и продажбата на тютюна и тютюневите изделия? Ще разберем сега от депутата, от евродепутата Метин Казак, евродепутат от ДПС и от Алианса на либералите и демократите в Европа. Това е Евронет по Хоризонт. Господин Казак, какъв е... Добро утро. Какъв е опитът на останалите страни членки на Европейския съюз по този спорен в България въпрос? Опитът е различен, но общо взето тенденцията навсякъде е към продължаване на ограничаването на тютюнопушенето в почти всички страни членки на Европейския съюз. И това е една стабилна тенденция. Аз лично не съм забелязвал някъде да има връщане назад в по-либерал, към по-либерален режим за тютюнопушене. Още повече, че както и вие споменахте, предстои поредното изменение на европейското законодателство, именно директивата за тютюновите изделия от 2001 година, в която по всичко личи, че ще има още по-строги ограничения изисквания към производството на тютюн, така че тенденцията е наистина в ограничаване и към все повече санкции към тези, които нарушават тези ограничения. Ще ни посочите ли част от тези по-строги ограничения за рекламирането и продажбата на тютюн и тютюневи изделия, които ще бъдат записани в тази промяна в Европейската директива? Все още тези разпоредби не са оповестени официално, но това, което разбрах от неофициалната информация в медиите, която изтече, че рекламата ще стане още по-строга, опаковките ще се премахне възможността да има заобленост в опаковките, ще бъдат засегнати тънките цигари, площа върху който ще се изписват съответните марки, върху кутиите ще намалее, предупредителните надписи за опасностите от тютюнопушенето, тяхната площ върху кутиите ще нарасне до 75%. Очаква се някои съставки, ароматни съставки, в които в момента се включват цигарите, също да бъдат забранени. И в тази смисъл е нашето притеснение, че в тази група евентуално биха попаднали ориенталските тютюни. А знаете, България е един от производителите на такива тютюни. Той е поминък за 150 хиляди български граждани, особено в смесените райони. Ние ще следим правилно този законодателен процес. Той първо ще влезе на обсъждане в комисията, в колегиума на комисарите и оттам нататък ще дойде и в Европейския парламент. А очаквате ли този нов регламент да бъде подкрепен? Ето казахте, че вие имате някакви задръжки. Аз очаквам, че той ще бъде подкрепен в мнозинството си, тази директива, но разбира се, както казах, по него има доста сериозни протести, особено страна браншовите асоциации на тютюнопроизводителите, не само в България, но и почти всички страни производителки. Позицията е обща, защото касае поминъка и един много важен сектор. Много е сложен тук е философски въпрос за това, доколко забраните ограниченията ограничават наистина реално тютюнопушенето в тези страни. Ето, например, във Франция наскоро беше оповестено официално, че ограничителните мерки не са имали онзи възпиращ ефект, на който са се надявали. Да, но в други страни, а пък и в нашата беше установено
конкретно 4% по-малко тютюнопушене, откакто е влязла забраната в сила? Да, така е. Аз самият също съм непушач и смятам, че наистина в заведенията за обществено хранене не би следвало да се пуши, особено там, където се среща пушачи и непушачи, където непушачите нямат право на избор, дали да дишат или не цигарения дим. Така че в този смисъл смятам, че по този въпрос трябва да има принципна позиция и тя трябва да бъде последователна. От друга страна, от една точка на само на конкретното ограничаване на тютюнопушенето, са необходими и други мерки, които общо взето са в световен мащаб възприети, като увеличаване на акцизите и налозите и широки кампании информационни, за които показват опасностите от тютюнопушенето. Добре, благодаря ви за това мнение. Чухме Метин Казак, евродепутат от ДПС и от Алианса на либералите и демократите в Европа. Това е Евранет по Хоризонт.